Здравейте! Този влог не е за вас, той е за хайванката и се нарича за хайванката с любов. Хайванка, ако си мислиш, че на теб ти е скучно понякога, не си сам. Вчера, примерно, докато си хапвах пъпещи, изработих това. Секунда само, виж, това е Гилбърт. Така да. И докато го завъртявах, така се сетих за една наша история, когато минавах да те взема за училище и така във вашия вход видяхме това момченце от ромски произход, което така любезно крадеше писмата. И нали, така се сетих как изведнъж рязко паднах отгоре му, нали, и го почуках така лекичко по челцето и ти така на заден план ми казваше: Стилянка, по-лекичко, че ще се вдлъбне. И аз така се погледнах отгоре на нещата, замислих се и извиних му се на момчето, нали, подадах му ръка, така, но то не реагираше, нали, не знам дали ме чу. И така, нали, се замислих колко добър приятел всъщност имам и реших да направя този влог за тебе, Ванка, с любов. Дай ба, източи, дай ба!